беше на погребението. Да, беше. Бернарда, искам мъж. Искам да се омъжа и да живее весело. Мъжете се връщат от работа. Майко, снете ми да изляза. Да излезеш? Върви да. Мъжът на 15-тия ден от сватбата оставя леглото заради масата, след това масата заради кръчмата. И тая, която не се примиря, и там изгнива от рев някоя. Бих искала да стана невидима и да минавам през стаите, без да ме питате къде отивам. Щастливи са тези, които зло не знаят. Значи толкова много ти харесва този мъж. Толкова много. Когато гледам очите му, ми се струва, че пия бавно неговата кръв. Къде е снимката на Пепе, която криех под възглавницата си? Коя от вас е взела? Какво ти става? Да се следва пътя на кръвта. Но кръв, която види светлина, земята я изпива. Заставяте ме в края на живота си да изпия най-горчивата отрова, която една майка може да изпие. Те са само жени без мъж, нищо повече. При тяхното положение човек забравя и майчината си кръв. Бернарда! Къде са? Къде са ми цветята, Бернарда? Бернарда, къде са ми цветята? Къде са ми цветята? Горящи въглени върху корема й! На грешното място! Убийте я!